Добър ден, добър вечер. Или каквото и да е там. Да, не сте ме виждали от 7 месеца, маняк. Къде бех тези 7 месеца? Къде бех? Къде бех? Питам се аз. И сега ще ме питат половината. Ама защо не качва 7 месеца? Ама защо това? Ама защо това? В днешното видео ще ви разкажа защо ме нямаше толкова много време. Защо ме нямаше тия проклети 7 месеца. 7 месеца в канала. Но преди това ще си отворим една напитка, естествено, която по принцип не ме спонсорира. Да очаквам спонсорство, като нямам почти никакви абона. В днешното видео ще ви разкажа какво се случи за тези 7 месеца. И да, това в момента е новото ми място, където тук, точно пред стената, ще снимам видеята си, например като Q&A, такива като новата поредица, която няма да кажа името, но ще разберете и ще се появи малко по-напред в идния месец-два. И такива, например, лайфстайл видеята също ще се снимат тук или някъде в стаята. Но в момента вече сетъпа ми и камерата ще видите новия апдейт скоро. Както виждате, вече снимаме тук. Вече ще снимаме типичните giveaway. Такива Q&A и такива, които говоря само видеа. Ние ще ви разкажа за апдейтите на канала и какво се случи за тези 7 месеца, брат. Значи, първите няколко дена след това видео се случи нещо с компютъра ми и крашна. Буквално ви написах, ако не сте виждали ето този пост преди 7 месеца, го вижте в канала. Там написах, че по принцип съжалявах се, коледния стрим се отменя. Нали, коледния стрим се отмени и поради лични причини се отмени и коледния и поради проблема с компютъра и щех да кача видеята преди Нова година. Но какво стана? Защо не ги качи преди Нова година? Всеки ще ме пита този въпрос. Защото преди Нова година нещо стана и ме размързя. Адски много ме размързя с качването на видеята. Даже изпуснах времето, в което могах да обработа видеото за рекап 25-та година, което могах да покажа всички видеа, но обаче не стана. Всичко реших да го правя в последния момент. Всичко, ама абсолютно всичко. Точно на 31 декември реших да снимам The Joy of Creation видеото. Това и онова. Щех да ги снимам точно преди Нова година, което означава, например, на 28 и 29 декември. Щех да ги снимам всичките и да ги обработя и да ги оправя. Нали, да ги снимам, например, на 28 да кача второто и на 29 да кача третото. Но не. Аз не си планирам програмите. И затова само за да ви кажа, абонирайте се за канала и лайкнете видеята, ако искате повече видеа да се появят в този канал, защото нещо ми се качва Напоследък нещо ми идват много идеи, и трябва да възвърна някои стари поредици, които сме снимали преди 1 година. The Joy of Creation ще да излезне втори епизод. Ама, брат, говедо, не качи. Даже и новогодишния стрим, който ще да се появи, нали, където 25-та, 26-та, но обаче. И това не се случи, бе. То затова ме нямаше и толкова много време. Януари, окей, първоначално. Но в средата на януари се разболях. Какво стана с мен? Изведнъж януари месец, целия почти бех окей. Януари месец. Към почти края на януари се разбрах. После, след края на януари и началото на февруари, пак се разболях. И то повече. И по-тежко го изкарах, бе, майка му. И защо ли? Защото съм тъп. Като хавайски дъб. Все пак, what the fuck, mate? Какво правиш? Само се разболяваш и всеки път се оправдавам, че бъга в моя компютър и така нататък. И аз ще споделих и един пост в края на март месец. Март месец ме домързя, иначе и март месец ще да излезнат видеа, но
и март месец ме домързя. След това към края. Ето този пост качих в канала си, който вече е изтрит, където казах, ще се възобновя с видеята и ще започна да качвам през месец април. Но не се случи. Естествено. Като всичко. Като видеята, които щех да кача, не се случиха. Като новогодишния стрим също. Това също не се случи. Да качвам видеа. Вау! И от април до юни, до сега до юли, до края, си почивам. 7-месечна ваканция от канала ми. Защо ли? Защото така. Но ще се появяват вече. Само ще кажа, че няма вече така да правя, например, да отсъствам много време за 7 месеца, защото вече ми писна. Писна ми да отсъствам по толкова много време и, например, видеята ми да нямаме за 1 месец, да ме няма за 2 месеца, да ме няма за повече, както сега ме нямаше за 7 месеца. Ай, стига вече! Пък малко да се осъзнаем, че това малко бърка ми в здравето в момента, като виждам видеа от преди 7, 8, 10, 11 месеца и 1 година. Какво става, маняк? Нали щеше да качваш? Нали щеше да качваш, ей? Нали щеше да качваш? Да, ама не. Естествено. Както винаги. Нали? И после съм искал 10k последователи, човек. Еми, като не качваш, какво искаш? Ще получиш само един И така. Към видеята. Видеята вече ще имаме и лайфстайл контент. Под предвид лайфстайл не имам предвид, че цялото ми контент такова ще е лайфстайл и така нататък. Просто ще има и лайфстайл видеа. Гейминга си продължава. Чаленджите тотално, само ще кажа. Чаленджите, първият чалендж, който качих вече преди 11 месеца. Ако не сте го гледали, гледайте го те тук. Няма да качвам повече чаленджи. Ще качвам лайфстайл видеята. Чаленджите ги заменям с лайфстайл видеята. Гейминга си продължава. Скоро, за тия феновете на Майнкрафт, скоро ще излезне и видео на Майнкрафт. Така че спокойно ще излезне видео на Майнкрафт и то на Майнкрафт оцеляването ни, където не съм качвал повече от 7 месеца на него. Но видеото видях вече е трети епизод на Майнкрафт оцеляването. Доста изкефи, бе. 100 гледания за 7 месеца. Уай! Хора, какво ви харесва в това видео? Аз да си мислех, че няма да им хареса на хората, че съм го качил и така нататък, и така нататък, и така нататък. Що ви харесва? Гледайте го, бе. Ще продължиме и там, и с Майнкрафт, но ще ви подчерта само за една поредица. И това е Shadow of the Tomb Raider. Няма да продължава с много епизоди, продължава с следващ втори, който ще пусна, нали, цяло видео, което ще е почти между 2 или 3 часа горе-долу. 2 или 3 часа, нещо такова. И там ще мина цялата игра, дори да съм без фейскам. Нямам нужда от фейскам и понякога, както ви казвам, понякога няма. Ако забравя, например, но ще снимам видеята и без фейскам. Сега ще ги снимам напоследък с фейскам, но понякога могат да се появяват и без. Предупреждавам си. Да не ме питате, защото те няма фейскам. И все пак, видеото на Shadow of the Tomb Raider ще го кача. Мисля, че следващото видео ще е на Shadow of the Tomb Raider или последващото, примерно. Или следващото, или последващото ще е видео на Shadow of the Tomb Raider. Искам просто да я приключа цялата игра до край, докато я мина, например, там докъдето миналия път бехме стигнали. Оттам до края ще продължиме през цялото видео. Ако не ви се гледа, не го гледайте. Ако на който му се гледа тия 2 или 3 часа почти, не знам колко ще се получи. Казвам ви, не знам колко ще се получи, ще я изиграя. Да я мина, защото искам да я разкарам от канала. Да, знам, ще кажете, това ти е най-нагледаното видео, човек. Не ме интересува. Ще го кача и ще приключим с Shadow of the Tomb Raider. Майнкрафт поредицата продължава, защото Майнкрафт оцеляването започнах да пускаме така, на рандом започнах да пускам епизодите. Аз преброих за тази година и половина
която ме е нямало и не съм качвал. Трябвало е да качим почти между 23 епизода на Майнкрафт. Искам просто да ви кажа, че ще продължа с тези видеа. С Майнкрафт, с The Joy of Creation също ще има видео, сигурно ще е след Майнкрафт или преди него. Не се знае, ще ги видите всичките тези видеа на тези игри и ще да продължим някакви поредици. Та на Sonic ще видим дали ще я продължим, защото не знам как ще я подкарам. И мисля да си взема контролер, защото ми е по-лесно с него, отколкото с това. С клавиатурата не ми е много лесно, но не съм свикнал просто да играя на клавиатура на Sonic. Аз съм свикнал от PSP да играя човек. Аз съм свикнал на контролер да играя тази игра. Не я игра примерно на клавиатура през цялото време. Някои са цъкали на телефон и аз съм свикнал и на телефон. Но, принципно, ще продължим. С всички тези поредици, със сигурност си Sonic ще продължи с втори и трети епизод, където втори епизод ще е с новата карта. В първи, в другия мап, който ще минем и трите нива, и след, например, 2 седмици ще минем и трети епизод. И там да минаваме колкото можем от цялата игра. И ако имате съвети или каквото и да е за YouTube канала ми, напишете ги долу в коментарите. Ако искате да се абонирате, абонирайте се между другото. Вече ще има контент, защото съм решил да качвам сумати видеа. Искам за тия оставащи още 5 месеца, почти 4, да кача някакви видеа, например, и да започнем, например, от ноември или от декември, примерно, да пускаме Recap 2026. Ето там ще събера половината видеа от цялата година, включително видеята от гласуването. Гласуването този път ще го направя така. За гласуването ще ви обясня сега, че ще има по-напред в бъдещето ще ви кажа какво ще се случи с него. Дали ще има или няма, ще разберете по-напред. В бъдещето ще разберете. И да, това ще бъде от днешното видео. Надявам се много да ви е харесало, хора. Просто исках да си изкажа всичко за тези 7 месеца, защо ме нямаше. И защо изчезнах за тези 7 месеца. Мисля, че на Ицо от бъдещето също ще му е приятно да обработва това видео. Искам да си обясни и той също нещо за него. Оставам му някакви 1-2 минути също на него. И да. И това ще бъде от днешното видео. Надявам се много да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да строшите харесването. Харесването е тия палци, да ги строшите. И да строшите бутона за абониране, маняк. Защото вече ще качвам в този канал и искам поне да стигна тези абонати, които достигна, но не 10 000, а 1000. Искам да си стигна 1000 абонати. Това ще бъде от днешното видео и ще се видим в следващото. Айде, чао! Здравейте, аз съм Ицо от бъдещето и искам да ви предупредя, че единственото, което пропуснах във видеото е седмичната програма, която вече ще е 365 дни да качвам в сряда и в петък. В сряда в 18, а в петък в 4:30. И когато ме пита Ицо от миналото дали ми беше няма да ти е толкова тегаво да го обработваш, беше тегаво за обработване. Съжалявам Ицо от миналото, но беше много тегаво видеото и го обработвах сигурно около целия ден. Така че, чао и до следващото видео.